Това ден продължава. Калин Славов, директор на Прозрачност без граници, е на пряката ни линия. Защо? Защото очакваме резултатите за България от индекса за възприятие на корупцията за 2023 година. Ще има официално представяне, но ние в аванс можем да открехнем така завесата и да кажем основните изводи. Здравейте, господин Славов. Радвам се да ви видя отново в нашия ефир. Здравейте. Сега, това, което знаем по предварителна информация от данните, които ни изпратихте, които ще покажем графично, това е една карта. Всъщност България се оказва в жълто, нали така, не греша, в жълто е, да? Да. Това са страните с най-ниско ниво на корупция. България обаче е в оранжевата зона. Прощавайте, не е жълто, оранжево. Да. Не е чак толкова добре положението. Да. Разкажете ни основните изводи какви са. Разбира се, да започнем от нашата страна. Какво се случва в България според този индекс? Искаше ми се да кажа, че нещо се случва. За съжаление, не можем да бъдем оптимисти. Това, което виждаме като движение в последните 10 години, поглеждайки назад, 10 години, ние всъщност правим една флуктуация от плюс-минус един пункт до 2-3. Сме стигали най-много около тази линия, на която така или иначе стоим. Тоест, ние сме в дъното на класацията на Европейския съюз. Понякога оглавяваме това дъно, понякога се преместваме на второ място, защото се появява някоя държава, която така особено активно успява да тръгне към дъното на класацията. Тази година това е Унгария, но там знаете, че има едни така дълготрайни процеси, които са отстъпление от демократични ценности, отстъпление от така начина на формирането на държавната власт. Доста силна атака срещу неправителствен сектор, срещу академични среди. Тя е почти пред спиране на ключови свои член права в Европейския съюз, така че това не може да ни бъде съизмерител. Ние, за съжаление, пак казвам, по-скоро сме в някакви конвулсии на един пациент, който сякаш е в почти будна кома. Тоест, България не мърда. Това можем ли да говорим в сравнение с предишните години, защото предполагам, че извода ви стъпва именно на база данните от предишни години? Точно така. Един показател, който се движи между 41 и 44,5, това е, за съжаление, в последната година ние имахме така една много сериозна заявка за антикорупционна политика, антикорупционна активност. Така беше, да. За съжаление, също така, въобще виждам, че често използвам тази дума, но няма как иначе. За съжаление, това си остана само заявка. Антикорупционните действия, които видяхме, бяха по-скоро за представяне, за отчитане в рамките на различни структури, каквато, например, Европейската комисия, знаете, плана за възстановяване и устойчивост, който предвиждаше няколко законодателни изменения, като въвеждането на антикорупционния закон, който всъщност раздели КПКОМПИ на две части, такава, която да се занимава с повече с антикорупция и такава, която да се занимава с незаконно придобито имущество. Всъщност върнахме се към една по-предишна ситуация, без особени аргументи, но пък това беше демонстрация на някаква събитийност. Как се определя... Да, само момент, понеже... Интересно е да разберем как се определя този индекс, на база на какви данни, кой ги събира, как се обработват, как изобщо се прави извод за корупция в една или в друга държава. И ви питам именно в контекста на последните ви думи. За това, че има много заявки през 2023 година и аз потвърждавам това като журналист. Правосъдна реформа ще се прави, антикорупционна комисия в съвсем друга стилистика като орган. Сега достигнахме до едни политически престрелки, мистер Кеш, и какво беше още, мистер Магницки и така нататък. В смисъл, какво се случва, да? Ами, за съжаление, корупцията се използва, или по-точно темата за борбата с корупцията се използва най-преди всичко за политически цели.
малко прах в очите на избирателя или блясък, с който да се обградиш пред избирателя, и след това като средство да атакуваш политическия опонент. Как се събират данните? Става въпрос в случая с България за 10 авторитетни международни изследвания, които са в различни сектори. И в обществения сектор, в изследвания, които следят политическите процеси, икономическите процеси. Така че това е едно агрегатно изследване, което стъпва върху множество емпирично събрани данни. Всяко едно от тези изследвания има десетки, а някои от тях и стотици показатели. Тоест, ние стъпваме върху една доста богата картина на обществения живот и на икономическия живот. Например, при икономическите показатели се гледа както микроекономика, така и макроекономика. Обикновено икономическите показатели ни дават по-високи оценки, и то заради макроекономическите показатели, които очакването, влизането в ERM2, очакването за еврозоната, ниският процент на дълг, който има страната, такива неща. В областта на правото прави се един много хубав разрез, който е по наказателно гражданско правораздаване, по стабилност на институциите в административния процес, по стабилност на сигурността в нивото на сигурността в държавата, нещо пък, което също ни дърпа напред. Имаме най-висок показател, като това означава, че просто не сме в граждански конфликт. Например, сравняваме с Сомалия и други места. Така че има много показатели. Ако ги разгледаме един по един, виждаме, че ние сме много добре за такива показатели, които са абсолютно базови за една европейска държава. Нормално е да нямате граждански конфликт. И за съжаление, точно пък такива показатели, които показват представянето, начина по който работят системите, са доста ниски. Например, необоснованото забавяне на граждански дела. Да, на много ниско ниво. Абсолютно, да, предполагам. Да, просто давам примери, които мисля, че са по бързо разбираеми. Добре, понеже сме на финала на нашия разговор, пак казвам, предстои да бъдат представени в пълнота всички данни през днешния ден. В 10 часа, ако не се лъжа, ще проследят и колегите от новините това събитие. Да погледнем отново към картата и да обясним всъщност. Ние се намираме в оранжевата зона. Да повторим, това не е окей цвят за нас. Трябва да сме в жълто, нали така? Зоните, как за са разпределени по цветове? За държавата не е окей. Да. Иначе, погледнато в глобален план, сякаш се намираме мъничко под средата. Мъничко под средата. Ярко-червеното, има още една графика, колеги, ако може да я пуснем. Видях я преди малко. Ярко-червеното е там, където положението с корупцията е оле-мале. Нали така? Там положението и с гражданските права е много тежко. Някои страните са във война, някои са пред дезинтеграция, така че картината е много пъстра и всъщност сравнението никак не е лесно, защото ние правим наистина глобален преглед. Да, благодаря ви, господин Славов, още веднъж, че се съгласихте и в аванс наистина така открехнахме завесата за това какво показват данните за изминалата година по отношение на корупцията за България, но видяхме и в глобален мащаб, в световен мащаб какво е положението с цветовете. Калин Славов, директор Прозрачност без граници в ефира на Твоя ден. Продължаваме след малко. Уважаеми зрители, останете с нас.